банка. Както в банката стотинка не може да изчезне, така в системата на държавна сигурност не може да изчезне документ. В техния страх. Те иначе са кокорбаши, но иначе са много страхливи. Значи в страха си какво са направили? Хем са запазили информацията на хартиен носител, хем са запазили на микрофилми. И сега всичко е подредено, нагласено, точно на определено място стои в дирекция информация и архив. Като едно от условията да бъдем приети за член на Европейския съюз, точка 11 от меморандума, който е подписала България, е било да бъдат оповестени архивите на бившите специални служби. Трябва да се работи в архивите. Архивите са нашата история. Те са нашето минало. За добро или за лошо. Там са и глупостите ни, там са и деформациите ни, там са и успехи. Архива на Държавна сигурност и днеска продължава да е свръхсекретна информация, докато в самия закон е казано, че целият архив и цялата документация на Държавна сигурност до 16 юли 1991 не представлява класифицирана информация. Изключително богата информация. Отварянето на архивите дава някаква представа за дейността и за участниците в тази дейност. Някои хора искат да решават своите властови и политически амбиции през архивите. Това е обречена работа. Защото архивите няма да дадат картината на онова, заради което се мъчат да ги отворят и да ги използват. Момент, много е важно това, което говоря. Трансформацията на властта, превръщането на политическата власт в икономическа власт и участниците в този процес, добавям развитието на тези уродливи явления, но те вече са страшно добре развити, корупция и организирана престъпност. Архивите няма да дадат достатъчно картина и достатъчно основа за анализ и оценка на тия неща. Така че господин Цвятко Цветков познава много хора, за които сега не съществуват документи официално в архива и които са особено ценни, дълбоко законспирирани. Хубаво е господин Цвятко Цветков да ви обясни, като са дълбоко законспирирани, за кой работят. И случайно ли е това, че господин Цвятко Цветков в момента е член на Висшия партиен съвет на БСП и един от силните хора в тяхната партия? Аз имам един афоризъм. Не съм издал още книгата. Умният събира информация за всичко, мъдрия за всеки. Не е лесно. Информацията тежи, защото няма начин да се разтоварваш от нея. Но защо се страхуват бившите мои съпартийци, комунистите, че така от масовото прочитане на информацията, която се съдържа в документите на бившата държавна сигурност, и то преди всичко в така наречения служебен архив. Защото в тези документи има много лошо, има много мърсотия, извършена срещу собствения си народ. Много мъка има там, много кръв има. Това ги притеснява и те разчитат на колкото по-далече във времето, толкова нека си така нещата ще отшумат и няма да бъдат сложени на там, където се така заслужават да бъдат. Изобщо не се дава думата на тия, които биха могли да защитат обратната теза, да се аргументират колко важно е отварянето на тия архиви и важно не само за миналото и за историята, важно за настоящето. Забележете, там, където обществото, политиците успяха до голяма степен да притиснат въгъла служителите на техните бивши комунистически тайни служби, там нямаше такава мафия. Не се създаде такава мафия. Разбира се, мафия има навсякъде в света. Но въпросът е тази мафия дали има желание от страна на държава да бъде смазана. В архива, който по закон би трябвало да бъде отворен, все още съществува
така липса на достъп, тъй като той се контролира от същите социалистически или комунистически функционери, които с зъби и ногти крият всичко, което е историческо минало и което е позор за тяхната бивша партия. И затова нито един не е наказан от тези, които са репресирали хората, които са изпращани без съд и присъда в Ловеч, в Белене и на други места в лагерите в България. Затова все още няма и укор от страна на обществото. Тези хора не са забравени, тези хора просто никой не иска да си спомни за тях, защото непрекъснато във всички медии, контролирани от тези криминални и политически мрежи, се твърди, че добрите са разузнавачите, които са служили за сигурността на България. Всъщност те са служили на диктатурата, която ни доведе от този хал. Който се интересува от миналото, продължава напразно да търси яснота. На тази единствена паметна плоча в центъра на София, в камъка са издялани няколко от имената на убитите. Останалите са погълнати от анонимността. Когато имената на извършителите звучат по-почтенно от имената на жертвите, има нещо много гнило в обществото. Касае се за едно непрекъснато продължаващо в течение на 64 години престъпление, което приема различни форми. Но във всички случаи е насочено срещу широки слоеве от народа. Не, в държавата няма мафия. Защото ако вътре в държавата имаше мафия, ние щяхме да имаме шанс. Ще изгоним мафията, държавата ще стане чиста. А ние нямаме шанс, затова защото мафията не е вътре в държавата, а обратно. Държавата е вътре в мафията. Елита на Европейския съюз работи отлично с комунистическата номенклатура, като не съзнава, може би, скритата заплаха всички интереси на Русия да бъдат подобаващо защитени в ущърб на гражданите на страните от Европейския съюз. Неуспешен преход. В България над градовете се извисяват борците за освобождение от османско иго, а в училищата не се споменава най-новото минало. Обществото се чувства удобно в един консенсус, че тоталитарната епоха не е била чак толкова лоша. Непреклонността на някогашните затворници разбива подобни апологии. Именно затворниците са достойни герои за едно ново, по-добро време. На тавана на една панелна сграда в София още много непрочетени книги и документи очакват следващия етап от моето пътуване в най-новото минало на България.